И какво става YouTube? Аз съм Жуката БГ и днес снимаме на Самп. Малко ми лаги и тук що ни почнаха ма гонят. Това е първият ми клип в YouTube. Или нещо такова. Дай тръгнем насам. Ей, тук някъде трябва да заборят сега. Те са отгоре на моста. И сега тук прас. Ще правя нещо като поречка тук, за евенти ще идвам и тем подобни. Чекаха да спра и да спирам после се... Кажи и на YouTube. Да, хора, след това да е за клипа, след малко. Това е за клипа, чао.